Хиляди са българите, които нямат нужда от конкретен ден, за да показват любовта и уважението си към природата. Двама от тях са и сред участниците в новия сезон на фермата «Време за пробуждане». Още при представянето си Кирил Михов сподели, че влиза във фермата, за да привлече вниманието върху две теми – за отношението на хората към околната среда и тази за ловците. За IT-предприемача Стефан Григоров най-важно е в какво вярва човек и с какво допринася за благото на обществото. В следващото видео вижте предизвикателството, което двамата отправят към зрителите на BTV в Световния ден на почистването. Аз имам едно предизвикателство към всеки, който би искал да почисти, обаче все не намира времето, все не намира силите да го направи. Излезте днес и почистете само един квадратен метър пред къщата си или пред блока си. Само един квадратен метър. Ако ви хареса, тогава може да добавите още един и още един и още един. Често на човек му харесва, като направи първата малка крачка. Ти пък си бил много мащабен, бе. Как един квадратен метър? Това е огромна площ. Нека добре, 50 до 10 сантиметра. 10 квадрата са тебе. Добре, вдигнете само един буклук от земята един фас, днес. Точно така, да. Само един фас или е... какъвто и да е буклук, но един. Това е малката крачка към огромното пътешествие. Това е задължително. Да. Оттам нататък по желание. Ние в един момент трябва да почнем да приемаме цялата ни природа като нещо наше. Като един наш заден двор, дори преден двор. Тази природа е наша. Нека да си я пазим, защото в крайна сметка ние накрая излизаме в нея и ние сме тези, които стъпваме по буклуците и ги гледаме. Нека се грижим за нея като за дома си. Говори се само за това как не трябва да правим нещо. Значи, ако наистина се чукнем по картунките и не приемаме природата като даден, защото тя е изключително мъдра и ние имаме нужда от нея. Тя няма нужда от нас по никакъв начин. Напротив, точно колкото по-малко ние сме при нея, тя се чувства много по-добре. Това е като в, брака. Ако един мъж започва да приема жена си като даденост, тя започва да линее, линее, линее и накрая просто някъде се заличава и свършва. Ако той я приема като нещо царствено, нещо велично, нещо величествено, нещо хубаво, нещо красиво, тя винаги остава такава. И природата трябва да остане такава. За нас е. Не е за някой друг. За нас е. За децата ни, за всичко, което остане. Ние не сме безсмъртни. Силни послания, емоционални послания. Надявам се, че ще стигнат до повече хора, а тази вечер не пропускайте и предстоящия дуел между Кирил и Георги. Фермата започва точно в 20 часа по BTV. Тази събота продължава с забавните сюжети. Ето какво предстои да видите още.